Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия канал. Поредният наш влог. Този път го започвам с едно излизане с Йонг. Ще ходим да вечеряме. Предполагам корейска храна. И аз не знам точно какво е. Той е намерил мястото. Така че нека да ходим заедно. Let's go! Дойдохме в ресторанта, имаме много приятна рекичка до нас. Сервираха ни панчаните, страничните ястия, а това, което ние си поръчахме. Мините е само на корейски, поръчахме си пилешко с лютив сос, нарича се так, покъмчан. Сега очакваме да ни го донесат. Иго морео. Так копчил. Так копчил. Могнаё. Моргетсё, ан могобас. Сервираха ни огромно количество и изядахме може би половината. След това ще си го вземем за вкъщи. Панчаните също бяха доста вкусни, но като цяло храната беше лютичка. И си започна да се стъмнява. Тук казват, че работят до 8 часа вечерта. Може би защото е близо до тази рекичка. И този квартал става доста тъмен, защото е едно такова селско място, но много е приятно иначе. Здравей, кот! Не си временно. Голям корем имаш. Мяу! Здравей! Оранжево коте. Сладко. Красавец. След вечерята решихме да потърсим кафене и дойдохме на това място, което беше доста близо, на около километър разстояние. Терас 478. Едохме в едно приятно кафене с изглед към поточето, но вече се стъмни. Всъщност това в тъмното е поточето и се чува даже леко звуци от него. Има и много приятни местенца, сега не се виждат добре, като легла. Но имаше там някакви боболечки, ето ги местата. Имаше някакви боболечки и ние решихме да седнем горе на масата. Значи изглежда много интересно и приятно кафето. Има много удобни местенца да си полягва, човек да поспива. Интересни напитки имаше. Поръчахме си две нестандартни неща. Сега като ги получа, ще ви ги покажа.
Това се нарича salty nuts. Маза его. Salty nuts. Криго forest. Това се нарича salty nuts и forest. Това има ток вътре. Корейски традиционален кекс. С тази бисквитка се взима от кремчето и се еде отделно. Включвам се след няколко дни. Имах няколко дни, които бях малко така заета с неща, които не мога да включа в видеото. Днес е събота. С майка ми имахме лайв навън. Сега се прибрах, тя също се прибра. С Йонг си поръчахме храна за вкъщи, защото няма нищо направено сега. Не сме купували продукти. А между другото днес видях един голям магазин имал до нас, наречен Traders. Може би сте го виждали в моите видеа. Traders е един огромен магазин. Прилича малко на метро, който го имаше преди в България. Не знам дали сега все още съществува метро. Беше пълно с коли. Просто опашката с коли беше, може би, към километър. И беше написано, че ще отнеме около 30-40 минути, за да се влезе в магазина. Затова не сме купували продукти. Може би утре ще отидем на голям магазин. Днес си поръчахме корейско меню за вечеря. Ще ви го покажа малко по-късно. Храната ни е пристигнала. Ето, сега ще го отворя. Йон се къпа и се суши, е малко шумно. Аз съм си пуснала по YouTube една моя любима ютуберка, корейка, балерина, която качва такива съвсем ежедневни видеа, влогове, да гледам. Така, сега това е много залепено е тук и много трудно се отваря. Поради тая причина ще го отрежа. Сосчета. Нудли. Това е нещо като пикъл от ряпа. Бобови кълнове. Всъщност соеви кълнове. И салата от царевица. Това са като панчани, странични ястия. Така. О, това са листа от сусам, от див сусам, кенни. И основното ни. Сега ще го отворя. Ето как изглежда основното ястие. Това е накчи покъм. Накчи покъм е менюто, нали? Накчи покъм. Ще напиша субтитри на български точно какво е. Има, да, лютив червен сос. И е доста вкусно. Така че ние ще преминаваме към хапване. Към ориза са сложили по едно пържено яйце. Здравейте, приятели! Добро утро! Вчера хапнахме с Йонг, доста късно гледахме на телевизия. По Netflix имаше някакво научно-популярно предаване за терористичните атаки в Америка, когато се двете кули, когато са ги съборили с самолетите. Гледахме, беше интересно. И малко късно заспах. Сега взех и това за закуска, защото трябва да ходя по мои задачки. Днес е неделя, между другото. Този влог започнах в неделя, затова не успях да снимам много дни подред. Събота и неделя го продължавам. Ще видя какво ще включа още малко след това. С Йонг вечерта излязахме да хапнем някъде нещо. И ще ходим на супермаркет да купуваме продукти. Бяхме поръчали по интернет продукти, но дойдоха всички. Затова ги върнахме и решихме сами да отидем до супермаркета. Днес се намираме в село, малко по-надалечно място дойдохме. Хем да се разходим, хем за разнообразие. Това е ресторант за суши. Днес е неделя и няма хора. На изхода има пара за поръчване. Предварително се поръчваме какво желаем. И след това ще ни го поднесат. Написани са заедно и цените.
ето го, първият сет, който си поръчахме. Поръчахме си един сет, в който включва 9 различни вида суши, както салатка. Имаме и удон нудли, както и още 5 различни вида суши, които са по-отделно. Така са ги дали като общ сет. Може да видите какво разнообразие, колко различни видове. Това е мисо супата, японската супа от мисо пастата, която прилича на корейския туенджан. Дойдохме в Имарт да се напазарим. Иго казва, как е машинен де? Такова. Отдавна ни бяхме идвали тук, в село се намира този Имарт. Преди Йонг живееше близо до това място и идваше често да си пазарува от тук. Тук има по-голямо разнообразие от магазина, който е близо до нас в Солон. О, вкусни! Бисквити с шоколад. Имаме нужда от един по-малък тиган, защото нашите са доста големи и тежки. Дойдохме да видим какви тигани предлагат на Тефал. Вижте този колко е сладък и мъничък. Колкото ръката ми. Мини тиган. Нашите вкъщи са такива подобни. Стоманови, стейнлес и доста залепва храната и са малко тежички. Иначе казва, че са полезни за здравето. Продавате сумпьон, това е традиционния оризов кек. Оризовите кекчета, които се ядат на празника Чусок. Искам да си вземем сумпьон, но са доста голямо количество и няма да може да ги изядем, така че май ще се откажа. Така че ние се спряхме на тези якла. Те са много вкусни, напоени такива бисквити с сироп. Наистина много ги харесвам и те дори да не се изядат бързо е окей за тях. Но сумпьон трябва да се изяде бързо, защото оризовите кекчета се развалят доста бързо. Първ път виждам сумпьон, оризови кекчета за фризер. В такъв случай можем да си ги хапваме бавно, без да бързаме да изядем всички наведнъж. Тук има само бял цвят. Нали е празник, спрямо празника да си вземем тези оризови кекчета, ще е хубаво. Йонка е любител на мидите и дойдохме да вземем миди. Ще прави паста, спагети. Трябва и яйца да вземем. Да ви покажа тези комплекти за храна. Всички продукти са сложени. Сложени и сос, нужен за ястията. Е много лесно и бързо се приготвят. Зеленчуците са нарязани и са сложени точно в нужното количество. Използвала съм от тези. Meal kit го ги наричат. Корейците обичат да използват английски думи. Обаче това е голямо количество. Маратан е вид китайска манджа. Тук продават комплекти за празника Чусок, които може да подарявате на ваши познати или хора, с които работите. Обича да се подаряват неща за дома, които се използват всеки дневно.
Тук има комплекти с шампуани, балсами, маски. На последък маските са, да, актуални. Най-различни комплекти с олио, с хем. Ето това е комплект Корона. Мога да му сложа името. Комплект Корона. Маски за дезинфектант, кърпички, всичко нужно да се предпазите от вируса. Ето и така са комплектовани в такива кутии и такива торби. Красиво за подарък. Забравям, че доста наблягат на кутиите с хем. Къде отиде Йонг? Нещо го изгубих. Трябва да отида да го потърся и ще плащаме. Къде отиде, не знам. А, намери го. Дарлинг. Това си ни от любимите ни снаксове. Дошъл е да купи снаксове. Намери го къде се е запътил. О, машкета! Доста неща купихме. Май ще трябва да се ориентираме вече към касите. No Brand е марка, която е към E-Mart, тези супермаркети. Се на доста добри цени нещата им. No Brand е марката, всъщност марката се казва No Brand. Аз си взех една такава пица с 4 сирена. Мисля, че ще бъде вкусна. Добро утро, приятели! Закуска, обяд. Ще пробвам този сандвич, който си взех вчера от супермаркета, да видим какъв е вкуса му. С риба тоне и с салата. Тюна салат. Се нарича сандвича. Я да видим сега как е. Мислях да го поставя в чиния, но те са го опаковали в прозрачна хартия и няма да има нужда. Вкусен е и са му сложили базил паста. Нещо, което не съм виждала в други сандвичи. Харесва ми. Малко е студеничък, защото е от хладилника, но този сандвич не се еде притоплен. С това ще приключа видеото. Малко стана кратичко, но вече го снимам повече от една седмица, за да не се забавям. Ще го свършвам до тук. Ако е било интересно, може да сложите една палец нагоре и може да се запишете за нашия канал. Чао, чао, приятели!